Аз съм вече на 51. Карам се Стефан Стефанов от Лом. Мисля, че беше декември, 21 декември 12-та година, някъде. 2012-та. Бяха получил покана приятели от църквата в Казанлък. Там. И те казват по месенджера, ела, има работа, аз работя мазилки, шпаковки, такива неща. И аз с последните пари, лихви, работи, такива неща, купих си билет. Те ми казват, като купиш билет, ни се обади. И аз пишем, че съм взел билета, никой не се обажда. Се вижда, че са го видяли. След това аз решавам да дойда. Идвам на Хитроу, без стотинки, без нищо. И стоим там на това, на летището, в 6.00 сутринта. Никой не ме посреща. Там по някакъв начин откривам как да стигна до Victoria Station. И просто останах в тъчдаун, защото те нали, ме излъгаха. Тези хора казаха, идваш, ние те взимаме от Хитроу, има къде да спиш, има къде да работиш. Нали, приятели, които им съм помагал много. И те не дойдоха, тия хора. Тогава аз звъним вкъщи, звъним насама там, без никакви пари, без никакви стотинки, имах билет да стигна до Victoria Station. Се купих билет, китарата, багаж, всичко по мен. И голямата история кратка, 2 години преди да дойда в Англия, бе говорил с един пастор Стево от Англия и говорих с него за половин час на една конференция в София. Превеждах от цигански на гръцки, там с гръцкия пастор говореха за половин час сигурно. Но му взех номера и се обаждам. Познай какво, човека не дига. Обаче историята е друга, предната вечер той си чупил крака и си загубил телефона отпред. След това той се обажда. Тягри към обяд към 1 час, аз съм гладен, без пари, просто ми се реве. Той се обажда, къде си брат? И викам на Victoria Station. Идвам и те ми пратиха човек. Взеха ме, ядене, спане, всичко. Сега работя като строителен работник, но тогава, още първата седмица отидох в Дерби, в една църква и живеех на един таван, ми дадох един матрак, един чаршав, една възглавница. Без пари, без интернет, без телефон, без. Но Бог така нареди нещата. Видях, нали, едни братя цигани от словашките цигани. Гледам, че говорят цигански по спирките. Работа? Да. Тирох на църква, свирим с тех, на работа. Още първата седмица работих, на другата седмица супервайзър. Социалната система е почти като в България, само че тук са малко повече парите. Малко повече парите и мисля, че в България, когато не работиш, ти дават пари. Докато тук, когато работиш някъде и си на работа, тогава социалните ти дослагват някакви пари. Но ако си нула, те не ти дават пари социални. Те имат, да речем, ако трябва да получаваш 1000 паунда на месец, а ти си заработил, да речем, 500, те ти дослагат другите 500. Но ако не работиш, те ти казват, намери си работа. Здравната система тук е добра, ама по-бавна може би. При нас, като кажеш добър ден на доктора, трябва да платиш. Тук отиваш, ако от тук до тук, ти кажа да пиеш аналгин, после аспирин. Тук е много бавно. Дори за зъболекар чакаш по 2-3 месеца. Това е. И вече се случват нещата. Повечето хора, които не са българи и се срещам с тях, нали, поляци, индийци, те се интересуват къде се намира. Те знаят Румъния. Повечето знаят Румъния. Аз казвам Румъния или Турция. И към това е между тях, между Румъния и Турция и България. Знам. Някои, които са емигранти, минават през Турция и през България, за да дойдат тук. Но те се интересуват от нашата страна. Много мои приятели са мюсюлмани. Дори там, като работехме и преди и сега, те, нали, коленичите се молят и заедно с мен се молят заедно. Мюсюлмани и християни ни се молим заедно, вярвам в един и същи Бог. Така че никакъв проблем с индийци, мюсюлмани, каквито и са. Всяка седмица, всеки ден пращаме пари. България се издържа от нас, които сме в чужбина. Всяка седмица, всеки ден по Western Union, по MoneyGram, пращам на баща ми, пращам на... правим къщите, резистата, които се случат в България. Често не си ходим на България, обаче си хода винаги така лятно време се отивам, за по-малко време, колкото да видя баща ми. Но мисля, че като се отиде баща ми, аз не знам как ще се случат нещата, защото всички, които сме тук, искаме да се отидем, но ако се отида и гледам, че няма работа, има работа, но не е така, както трябва. Виж нещо. Ако тук работиш една седмица, тия пари, които вземеш, да речем тук, в България работиш 2 месеца. И как му да стоиш в България при такова положение? Искам постоянно да съм тук, но да речем като порасна тук малките, може да се прибера в България и тук имам пенсията,
И отивам в България да си живея там на църквата, знаеш как е. Да хода на църква, да учим децата да свират. И искам да се прибера. На всяка цена искам да се прибера. Но моите деца не искат да отидат в България. Внуците те знаят повече английски. Децата знаят английски. Цигански никой не говори. Според теб тези деца родени тук изгубени ли са за България? На 90% са изгубени. Просто няма друг начин. Е, малкият говори немски, говори английски и говори малко български. Като повече са тук и не отговарям на английски.